Should I play? Oh, yeah, I know. Yeah, I'm gonna play this game. Let's play the down there. Обичаш да печелиш? Кока-кола Ап те очаква с награди през цялата година. Сканирай QR-кода от продуктите на Кока-кола. Свали приложението и се регистрирай. След това въведи кодовете от... Shit, no shit. Ей, тук на дивана си играя на телефона. Добре. Почвам да ти събирам нещата, само сега ще се обада на майка ти да видя къде да те закарам. Окей. Зелено е Едно вероятно дет беше твое, това ли? бял плед, да. Да, е това. Купи ли у нея неща от Джамбо? Чакай сега. Това ще го вземеш ли майка ти да ти го зашие? Да го изхвърлям ли? Да. Или аз да ти го зашия? Ти ми. Да ти го зашия ли? И да го изперо? Заши го и го изпери. Добре, ще го вземеш другия път. Айде да си донесеш отгоре всичко, което имаш. Къде е онази? Ще ти отговоря, когато направиш това, което ти казвам. Къде са... Вчера ти дадох една торба, в която бях прибрала само твои работи. Къде е? Дай да... Добре, давай да не забравим. Свали си отгоре, ама всичко. Да. За да не забравим нещо.